Чакай. Ясно, кралица. Ежегодния празник на кантора по случай приключване на данъчната 2015 година. Благодаря ви за всеотдайността и професионалния ангажимент, който проявихте за добре свършената работа. Тази година беше белязана от завършването на госпожа Шопова в екипа след 2 години майчинство и отпуск от отглеждане на второто ѝ дете в кантората и излизането в майчинство на госпожа Генчева за 2 години отпуск за отглеждане и също на второто дете. Тази година се положихме усилия да повишим своята квалификация и да разширим познанията си в нормативната област. Целият екип беше ангажиран с това. Благодаря ви. Благодарение на вашето добро коректно клиентско обслужване, продължават да бъдат наши клиенти и предполагам, че това е допринесло за увеличаване с 7% на клиентите в кантората. Искам да ви пожелая да бъдем все така усърдни и още по-успешни през следващите години и да работим за доброто име, което има кантората, за професионалист в бизнес средата. Благодарим. Сега по традиция ще гръмнем шампанско. Боби, аз се ездол. Да види главата. Ей, топчето по На този съветен хълм шипка пожелавам. Ами аз секвам папа, виждам. Тук има ли? Благодаря. И аз много малко. Добре. На Галя Почко. Благодаря. Здраве! Здраве! За здраве и успехи в бъдеще. И много моменти заедно. Тихичко малко да застига танците, няма да Щом реве. Боби, пази се, мамо. Боби.